serdecznie za programę z rozporządzeniem i pozdrowieniem prawdy z bazy Pensetynity. Дали благодаря за оказаната ми чест да запаля първата среща, което разбирам като знак на уважение, нашето уважение към институциите, уважение към политиката на толерантност, на взаимно зачитане, на разбирателство между различните етноси и религиозни общности по българската земя. Радвам се, че мога да ви поздравя с големия празник Ханука и да пожелая на всички вас много здраве, късмет, успехи и благоденствие. Show.